Семейството на татко Барба. Мама Барба, Барба, Лала, Барба, Лечо, Барба, Са дружни, мили и щастливи. Барбарири, Барбалена, Барбарела, Барбадей. Те добри са и помагат на всеки по света. В различни форми преминават и могат куп неща. Семейството на барбароните. Барбароните. Къде изчезна Тамбълс? Тамбълс! Най-бързата червена кола на планетата. О, какъв старт! Като ракета е! Добро изпреварване от външната страна. Има невероятно умение да открива най-добрия маршрут. Толкова е талантлива и впечатляващо хладнокръвна. Публиката полудява. Тя пак спечели. Моята Тамбълс. Добре, потегляме отново. Татко, защо количката се движи сама след като я бутнеш? И защо винаги стъпвам пак на земята след като скоча? Гравитацията ни държи на земята. Без нея ще летим като сапунени мехури. Когато изпуснем предмет, той се движи към центъра на земята и накрая спира, възможно най-близо до ядрото, което е точно под нас, само че много надълбоко. Където и да се намират, предметите винаги се движат в посока центъра на земята. Добре, деца, време е да сложа шоколадовата торта в печката. Ще се видим на следобедната ви закуска. До после, татко! Шоколадова торта. Чака ни пиршество. Тамбълс? Да сте виждали Тамбълс? Погледна ли отзад? А отдолу? О, старата ми кукла Джени. Мислех, че съм я изгубила. Супер! Разтегливият ми октопод! Стига! Ще я намерим. Моята Тамбълс! Ако погледнем във всяко кътче, ще я открием отново. Ами да, не може да изчезне. Не, Барбадей! Да се вмъкваш в дивана е опасно. Никога не трябва да го правиш. Я виж ти! Хей, елате тук! Хей, вижте тази цепнатина! Може Тамбълс да е попаднала в нея. О, какво е това място? Прилича ми на много древен и таен подземен град. Еха! Тук има стълби. Тамбълс може да се търколила натам. Това е каньонът, който се вижда от къщата ни. Тези рисунки, какво ли означават? Да слезем още надолу. Не мисля така.
време е да се прибираме вкъщи. Но Тамбълс сигурно е паднала в тази дупка. Но какво ви става днес на двамата? Не сте ли чували за правила за безопасност? Еха! Я вижте тук! Какво е това? Трябва да го разгледам отблизо. Браво, Барбарела! Не беше нарочно. Да се върнем там, откъдето дойдохме. Но на къде е това? Нищо не се вижда. Да се хванем за ръце. Не, това е бузата ми. Това е подмишницата ми. Стигнахме ли вече? Дори не знаем къде сме. Тамбълс! Горе главите. Вижте, там горе има светлина. Голямата дупка е натам. О, не е била тя. Вижте, това са гъби лампи. Безопасни ли са? Да, и са полезни. С тях можем да осветим пътя си до вкъщи. Това беше просто малко земетресение. Не се тревожете. Искам да видя какво има отзад. Какво? Не! Барбадан! Барбадан! Уау! Знаеш ли, че не е добра идея? Кога ще свърши най-после? Хей, познайте какво? Мисля, че стигнахме до центъра на Земята. Значи центърът на Земята е купчина играчки? Да, мисля, че играчките, които всички деца на света губят, попадат тук. Тамбълс, къде си? Ще те намеря, дори ако трябва да отида до самия център на Земята. Барбадан, чакай! Може да е опасно! Какво направи той? Моята Тамбо! Мисля, че може да сме в Хонолулу, татко. Да,
В Хавай. Знам, че е време за закуска. Много съжаляваме. Защо играчките не паднаха обратно? По-леки са от нас. И за това продължиха нагоре. Предполагам, че сега са някъде високо в небето. Ако много се отдалечиш от земята, започваш да се носиш в космоса. С Богом, Тамбълс! О, не дей да плачеш отново, Барбадан. Тамбълс сигурно е много щастлива да се носи около земята с куп други играчки. Като говорим за играчки, открих една в тортата. Моята Тамбълс! Мирише на шоколад. Сега те обичам още повече, Тамбълс.